Здравейте! Управлявате етажна собственост, така ли? Блок, комплекс, търговски център, резиденс и много други. Десетки въпроси, с които се сблъсквате всеки ден. И един куп задачи за вършене. Добавяне на регистрационните номера на автомобилите, начисляване и разпределяне на месечните вноски, комуникация с живущите, плануване на бюджета, проследяване на подадените сигнали и много други. Да, приемаме. Наистина е трудна работа. Събиране на месечни вноски, проследяване на приходи и разходи, определяне на нуждите, разрешаване на проблемите, комуникация с живущите и осигуряване на спокойствие в блока. Много ангажименти, всичките са важни, всичките са детайлни. А възможно ли е всичко това да се направи от един екран? Онлайн, независимо къде се намирате? Да, защото имате Apsys. Apsys е облачно базиран софтуер за управление на етажна собственост. Apsys ви позволява да управлявате сградата си по най-ефективният начин, благодарение на удобния за потребителя интерфейс. Елате да погледнем какво може да направите чрез платформата Apsys. Непрекъснато, сигурно, бързо и прозрачно управление. Всичко това може да намерите в платформата. Хайде да разгледаме подробностите. Проследяване на месечни вноски. Достъп до информация за живущите и самостоятелните обекти. Извършване на всички финансови операции и създаване на справки и отчети. Проследяване на всички банкови движения, благодарение на банковата интеграция. Чрез ePay и EasyPay интеграция, плащанията, свързани с сградата ви, направени през платформата на ePay или на касите на EasyPay, автоматично се отразяват в системата. Проследяване на всички заявки и сигнали от живущите. Изпращане на масови имейли и СМС-и чрез готови шаблони. Персонализиран уебсайт за етажната собственост, където могат да се добавят анкети, съобщения и всякаква информация, от която се нуждаят живущите. Мобилно приложение за живущите, откъдето могат да си видят задълженията, да добавят обяви, да споделят пътуване, да си помагат взаимно и да видят общото финансово състояние на сградата. Това ли е всичко? Не, разбира се. За безгрешно, лесно и прозрачно управление трябва да продължите по правилната посока, заедно с Apsys. Всичко в един екран. Вече сте готови за предизвикателство в управлението на сгради. Ако искате да научите повече, изпробвайте Apsys един месец безплатно. Всичко, от което имате нужда, е в тази платформа. А и между другото, не откъсвайте очите си от нас и не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи, за да не пропуснете новостите.